Добър вечер отново, уважаеми зрители. Много съм развълнуван след децата, които преди малко говориха. В момента още повече, защото на гости при нас, лично за мен, както и за моите приятели, за моите продуценти, които гледахме в интернет, много клипове на деца, които пеят, избрахме най-добрата за нас между тях, която след малко ще ви покажем и както също така ще изпее и една песен, защото тя наистина заслужава и за нас е най-добрия глас на България. След малко през тази уникална врата ще влезе най-добрата певица на България, Анджела. Здравей! Много е приятно. Как се чувстваш? Нормално, браво, много се радвам. Аз, както ти казах и преди предаването, за мен ти си най-добрия глас на България. Затова ще спомням пред нашите зрители да изпееш една песен. Тук сме приготвили. Може малко да си извиним на нашите зрители, че може да бъде малко тихо, но музиката няма значение. Важна е гласа на Анджела. Напускам ли? Да. Не искам в съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам тъмнина. Не искам в ума ми решетки сиви да спират мисълта. Не искам да мълча. Всичко, което искам е свобода. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Аз искам очите да гледат слънцето без да чувстват страх. Сълзи да няма в тях. Аз искам до звездите да стигне някак и моята мечта. И да се сбъдне тя. Всичко, което искам е свобода. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Много ти благодаря. Аплодисменти, аплодисменти за най-добрата певица, най-добрата певица. Много се гордея с теб. Искам да ти пожелая да станеш наистина, ти си за мен най-голямата певица в България, да станеш и в света. Обещаваш ли? Да. И се дадеш и да дадеш един автограф, няма да не забравиш. Нали? Няма. Благодаря ти. Значи това е лично нашето предаване. Този златен медал, който според нас ти го заслужи. Сред всички деца, които ги гледахме. Отзад пише гласът на България с микрофон. Заповядайте. Благодаря. Да си живи и здрава и много късмет и пожелавам. Благодаря ти. Уважаеми зрители, аз пък след малко сигурно ще престана да говоря, защото уникални деца бяха на гости. Днес виждате какви дарби имат нашите деца, Анджела, невероятният глас на България. Започва предаването Футбол Фейрплей с водещ Богомил Маринов Мечката. Трябва да маха тук два топа, аз съм малко индианец и да го дам на господин да го затворя. Добре, господин Хинков, ще го затворя. Пряко в фирм го слушам, не мога да се слуша музика, на какво да направя. Аз съм малко Индиана Джонс. След малко
на гости ще влезат при мен едни много мои голями приятели. Ще поговорим за едно дерби, което предстои между тях. Но първо да ви кажа, че предаването Футбол Фейрплей е направено от Българска асоциация по мини футбол, специално за различни хора, отбори, футболисти, които се създават под шапката на асоциацията. Тук всеки един от вас, всеки един гост, може да каже това, което го вълнува, тревожи, радва. Може да си говорим за абсолютно всичко. Може да загубим обувките, ако искаме, тук ако ни тяга, може да правим абсолютно всичко. Малко ръкомахам, но ако ми вържат ръцете, няма да мога да говоря. Като ни парите, като знали ръцете, казали, че има голяма глава са хванали. Моите гости няма аз да ги представям, лично те ще се представят, затова може директно да ги покара да влизат. Много ми приятно. Здравейте. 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 Тук. Как се чувствате? Перфектно се чувствате. Много се радвам, малко поизчакахте, но мисля, че сте доволни от тези неща, които видяхте и чухте. Много хубави, много добри таланти имаме, както футболисти, така и здравите гласовете деца. Дай Боже да станат много добри професионалисти. Да. Първо ще започнем с вашето представяне. Вие сами да се представите, да кажете как се казвате, в кой отбор играте и на какъв пост. Заповядайте. Казвам се Иван Мадолев, играл в отбора на Марадона и съм вратар на отбора. Това е. Добре. Казвам се Ивайло Стоянов, футболист съм на отбора на Кралете и играя поста халф. Добре, ама сега това Кралете Марадона ми се струва, че наближава едно такова невероятно дерби между вашите отбори. Трябва да е, доколкото мисля, в петък от 20 часа. Нали? Директно по близо ТВ, около 6-7 милиона зрители ще го наблюдават директно на целия Герман и около 7-8 милиарда зрители по телевизионната екран. Добре, да ви питам очакванията ви за самия отбор. И очакванията, искам да се получи наистина финал, да се нарече финал, един хубав спектакъл, все пак играме за удоволствие, нека по-добри отбор да победи. Надявам се това смение. Благодаря ти. И ми да се получи един хубав матч, голямо дерби, както ти самия каза, и както господин Стоянов каза, по-добри отбор да победи. Няма това смение. Да, добре, така кърбата беше пърната ми господа, аз съм тук съдята, нали, не само тренер, но и пред телевизионната екран. Добре, как така стигнахте до тук? Много съперници преодоляхте. Трудно ли беше? Лесно ли беше? И имаше и трудни матчове, имаше и лесни, но ние с всеки изминал матч играваме все по-добре. Комплектовахме добър отбор. Надявам се да продължим в същия дух. И на нас също беше ни трудно от началото, трудно започнахме, но след това с течение на всичките матчове играта се получаваше. Всичко вървеше нормално, побеждавахме. Играваме с съперниците, както подобава. От първата до последната минута, здраво натискане, падна 2-3 гола, леко спокойствие и продължаваме докато може. Това е. Благодаря ти. Аз смея да твърда, че се получи един много голям, уникален финал, защото за мен това са едни от най-добрите отбори в лигата, също така един от най-коректните. Никога аз не съм учил от тях да се разправят по-високо. По-високо ще говорим, господин Божидаров не каза по-високо да говорим, нагоре, надолу, няма време, може да си говорим как си всичко, ще говорим по-високо. Аз смея да твърда, че вие сте един от най-добрите, както казах, като футболни качества, също така и като спортсменски, защото никога не съм чул от вас да се разправяте както с противниковите футболисти, така и с съдиите, с зрителите. И наистина ще се получи един грандиозен финал. Ще видите за какво става въпрос като организация. Кой и как даде идеята за създаването на Кралете? И думата Кралете. Значи аз не мога да го кажа със сигурност това, защото малко по-късно се появи в този отбор. Капитан на нашия отбор Любо, предполагам, че дедам си го избрали между приятели. Аз малко по-късно включих и не съм подготвен сам точно как е създаден отбора. Но още взето си познати там, приятели. Да. Добре. Вашия отбор? Нашия отбор беше създаден от нашия капитан Добромир Андонов. И на такъв хубав отбор, достоен, да носи достойно име като един голям футболист на Марадона. Марадона, радва се и това. Момчета, първо искам да ви пожелая успех на двата отбора. Наистина, нека по-добре победи.
и да има ферплей, за което аз изобщо не се и съмнявам. Така тук е местото, като казахме думата ферплей, да призовеме, вие да призовете по-точно, наши зрители, които наблюдават, които ще наблюдават после и на запис в сайта Българска лига футзал и Българска асоциация по мини футбол. Призив за ферплей, заповядайте. Еми, нека всички отбори да играят спокойно, да не се разправят с съдиите, да има винаги ферплей. Като направиш нарушение, извинява се на съперника, дърпа се назад 5 метра, колко е позволено. И да играят по правилата, а не като последния матч, съдията дава фал, целиме се с топката, какво става, не знам. Правиме се на играчи, на футболисти, да няма такива неща. Да няма разправи с съдии, с противникови отбори и така нататък. Нека има ферплей, който е по-добър, който побеждава и да продължава напред. Благодаря ти. Моя призив към всички отбори е да играем честно, да се забавляваме. Все пак това е една игра, която играем за удоволствие, нито играем за пари, за някакви други каузи. Така че да бъде празник. Добре, сега да ви попитам, да кажете някакво думи за вашето семейство. Женени, ергени, деца, защото ако има ергени между нас, ние тук обичава, ако има ергени, свършва предаването, бугите чакат отвън, защото го гледат, взимат и го отличат. Не, ти? Аз имам си приятелка, хубава с нея, не съм женен, нямам семейство. Значи спокойно, който и да гледат предаването, да не идват тук, защото аз тук гледам, че Халкас също има други дължности, така че стойте си вкъщи и ще встанем за следващото предаване, сега какво да разочаровахме, гледам, какво направим. Как се казва твоята приятелка? Моята приятелка се казва Ради. Ради? Да. Ще поздравим специално Ради, да сте живи и здрави. И много да слушаш, нали? Да, трябва да ме слушаш повече. Да, как го приема това, че ходиш постоянно да риташ и да такова? Ми трудничко е, как го приема? Свиква се по някакъв начин. Идва с мен по някакъв път, когато има възможност, когато не е на работа, когато не е ангажиране и така. Добре. Еми аз имам едно прекрасно семейство. Съпругата ми се казва Венера, имам две прекрасни деца. Никол и Богомил. Богомил Адаш. Който е и талисман на нашия отбор. Да. Всеки матч, всеки матч е тук, да. Надявам се и на финала да дойде, да не се късмет. Късмет, доста наистина. Да, поздравявам ги всичките. Специално да ги поздравиме. Поздравявам специални поздрави. Добре, някакво хоби извън футбол имате ли? Или футбол? Днес бях черна точка. Господин Божаров, ама напомните ми тази черна точка, ме доцент пак ще ме гола. Тук ще кажа пак нещо не как трябва. Пак 10 евро пак трябва да платим. Чакай да сме ми леса. 3 пъти, 4 пъти. 3 чета. 3-4 пъти пъти плащах, сега няма да плащам постоянно. Кой ми пише? Футбол си е цялото шоу. Аз се занимавам с футбол. Семейството. Семейството, да. Да, с своето време с тях. Много добре. Хоби? Аз хоби извън свободно да следва с футбол, друго не се занимавам. Друго не се занимаваш. Имам свободно време, извън с приятелката си, с приятели, забавляваме се и така. Общо взето. Как ти започна футболната кариера, ако ми разкажеш? При колко години си почнал? На 6 години почнах, сега съм на 38 почти. 38. И още съм на Светкавица търговище. Да. И постепенно, докато завърших училище, играех в Светкавица, след това дойдох тук студент в София, завършил съм НСА, тренер по футбол. В момента обаче не се занимавам с такова начин. И сега ги почва и в Кърлета. Да, да, играл съм и в Светкавица. Благодаря ти. Ти? Еми аз се доех. Бях от 6 годишен, играй в село Кулата в Граничар, така се казваш в отбора на времето и след това да идвам в София, в Левски. Играх 2-3 години и след това вече в Кремиковци малко играх, а и там 2-3 години. Това е още взето. Хората, добър вратар си. И още взето, това е сега в Марадона. Добър вратар. Имам наблюдение, но тук има много добри нападатели във ваш отбор, така че ще бъде много интересен мач, много голямо дерби. Къде се обичам, аз малко така вкарам, да. Добре, изминали матч, с кой играхте ли? На полуфинала. Не, така в кръга. Кръга беше неотложен сега последно. На полуфинала? На полуфинала бихме Лудите гъби. Лудите гъби. Които преди това ги бихме за същия резултат. По един и същия начин. Значи аз мисля, че този матч повече не трябва да се играе. Лудите гъби са мои добри приятели, добри футболисти, но като трябва да играят с вас, ще запишат два. Не, това направи няма. Ще си играем. Продължаваме си ги. Другия матч не се знае. Това е метап. Разбира се. Еми ние играхме с Сантьяго Бернабел и мислех, че се получи много образен матч, защото останаха там някакви сцени, където в ферплея, никакъв ферплея не беше. Постоянно се ритаха, спореха с съдията, това не отсъдено, това не отсъдено, дуспане им бе дали. Стана едно нарушение. Взехме мерки.
Нали? Глупави. Да, за някои мерки, но трябва да се случи така. Извинява се, дърпа се назад и това е не. Трябва да се стига до сблъсъци, да се разправяме, хората да не гледат там и се чуи какво става. Се едно се колям и се бесим. Не се отиша да се бие, но отиша да играме в футбол и да се забавляваме. Както казва господин Стоянов, не играме за пари, а взема милиони. Отиша да се забавляваме, да разпускаме след работа и което е по-добро да побеждава. На полуфинал отстранихме Шампо Люлин. От началото тръгна мача зле, поведоха не, след това поехме нещата в наша полза. Карахме 4 бързи гола, след това леко отпускаме в отбора и се стигна до 4 на 3, така победихме. Надявам се с кралята да стане хубав мач. Да, и да няма такава драма. По-бързо се отървем от тях и да взема купата и да зарадваме нашите привърженици и приятели. Да, добре. Амбициите в лигата на кралята? За първото място. За първото място се борите. Петитът и досяденето постепенно загадваме за нашия потенциал. Вашия потенциал, той е сериозен. И ние на там сме тръгнали за първото място. Мисля, че много отбори трябва да се съобразяват с нас, защото 25 мача няма загуба. Така ли, че сами да си мислят какъв отбор сме и какво представляваме. Нещо тук, каквото пръс... Интелигентни момчета. Мисля, че играме красив футбол, без грубости. То това се вижда. Да. От други хора и мисля, че е, продължаваме напред. Каквото сами покажа. Благодаря ти. Не ето ви за Българска асоциация по мини футбол за лигата. Кажете ми вашите предложения, ако имате нещо, което не ви харесва, което ви харесва. Значи това нещо, тази лига е направена за вас. Вие да играете, вие да сте доволни, ние остори с каквото може, ще помагаме. Затова сме тук, това предаване направено. Кой каквото има, да си го каже. И много хубава организация, аз съм много доволен от условията, които са направени за всички играчи. Даден шанс на всички, които искат да се забавляват, да играят в футбол. Мисля, че може да се развиват още по-добре с много турнири. Ще го направим. Международен нещо може да се измисли. Международен. Имаше скоро време в Сърбия. В Сърбия имаше международен турнир, много сериозен турнир. А както знаете, шампиона на България. Нашия шампион отива да играе Шампионска лига на УЕФА. Шампионска лига на УЕФА. Миналото не беше в Молдова. За мен да е чест да присъствам. Малко трябва да кажа, че свирих все пак Англия и Италия, свирих само малко това време за реклама, свирих и трето и четвърто место Чехия, Словакия, време за реклама и все пак какво да правя. Ето се залига това. За мен елементът ми е, организацията е много добра, терените също са на ниво, мисля, че всичко се получава. От така господин Стоянов, такива турнирчета трябва винаги да има нещо извън това. Нека турнирчета се позволява още повече и по-добрите боли побеждават. А добре, а не е ли за българския футбол, господин Стоянов? Това е много болезнена тема в момента. Надявам се да изплуваме от дъното, в момента сме го стигнали. Националният отбор в момента леко загатва, че има светлина в тунела. Тръгнали, да, в правилната посока, дано да продължим така и едно хубаво класиране за мондиала. И трябва да си променим като цяло мисленето и менталитета. Сами и оттам нататък вече ще се оправят нещата, да се обърне внимание на децата, видяхме ги и таланти. Какви тренирани деца? Много правилна подготовка трябва да имат още от деца, не само като футболисти, но и като личности, защото един футболист трябва да е и личност, за да сте ме горе. Благодаря ти. И моето мнение за българския футбол е като на господин Стоянов малко ще се дублира, като какъв футбол имаме в България, защото се дава дуспи извън наказателното поле, не знам 3 метра. Това фаули е дуспа ли, червен картон от мен, се дава втори жълт картон червен, не знам какво става жълт. Няма да говорим за съди за вас, почти да съди за това. Не, да говорим за съди за това, говорим за... Да се обръща внимание на детско нощите сколи. Детско нощите сколи. Ето ще повече внимание. Повече деца да има в българския футбол, повече българи, колкото взима се чужденци, които нищо не показват, само така взима пари, но нищо не игра. Да се дава шанс на младите. Да. Това е. Искам да ви кажа, че тук първото време, което направихме, беше между футболисти на Левски и на ЦСКА. Защото, искам сега да започнем, защото те играха първия кръг дербито. Юноши и старши, да доколкото си спомням. Те това много ги боли децата. Казват, те сами го усещат. Казват, добре, ние тренираме, виждаме какво станаха пред нас. Стигаме до старшата, вместо да взимат мъжете, спираме. Много викат, талантите спираме и вика, ние нямаме желание да тренираме. Миналата седмица децата, които бяха тук, пак на гости при нас много добре, защото казват, кой ви е така, откъде българските борсите? И те казват, и ние български футбол, вика, не гледаме, просто няма какво да видим.
Което за мен лично е много жалко и много гадно. Едно, нали, дете, което те, знаете, че децата никога, те казват като чиста момента го приема всичко, не го казват никога нещо лично. Но те, щом казват, че не е интересен българския футбол, нали, това красноречиво говори за много неща. Нали, защото ако кажем, че не тъжка, че ние сме срещу някой или срещу нещо, ние сме срещу нищо, искаме просто българския футбол да върви в правилната посока. Как разпускате след матч? Разпускам с приятели, когато разпускам след матч, нормално. Прибирам се вкъщи, душче, излизам, разпускам. Как ми намачам отите приятелите, нормално. Бихте ли панахте ли, говорам бихме и как се чувствам доволен. Кой виновен съдята? Виновен това, нали? Не, съдята за това. Как да ни ги кажем вече? Значи то сме били, значи съдята не е. Значи ти колко кръга, 25 кръга, колко кръга къде си? Колко 25 мача няма за вода. Значи, значи в момента и са 26, виж какво става. 26-тия... Това ще се покаже в петък, 26-тия, да? Това ще се покаже в петък, аз чакам с нетърпение, невероятното мега сблъсък, уважаеми дами и господа, който ще покаже шампиона, шампиона. Вие как разпускате се, значи? Със семейството. Вкъщи, баня. Да. Най-добрата релаксация със семейството. Децата. Да поздравиме, който искате. Ние поздравихме вече вашите семейства, съотборниците. Да кажем... Поздравяйте, моите съотборници. Гответе се за петък, че кърпата вече е първа на момчета. Стрелите се, не знам какво ще правим, обаче трябва да победим. Знаете, трудни мачове сме имали. Той ще ни е по-труден. Надявам се да си го направим лесен мача. Разпускайте как ще разпускате и режим малко. А, така, режим за момента. Сега не взема да ги фанат да ги напият твоите, а гледате да ги фанат малко така, да ги натъркат и... Айде, няма, да ви? Ферплей. Айде, ферплей. Айде, ферплей. Аз говоря за ферплей, сега ще пием. Аз искам да поздравя моите съотборници и да им кажа също да се готвят за спектакъла. Мисля, че сме по-добри, ще победим. Ще го покажем на терена. От кой отбор сте в България и в чужбина? В България. В България съм от ЦСКА. От ЦСКА? Да, в чужбина съм от Барселона. На кой футболист в чужбина симпатизираш? На Бекъм. На Бекъм? Да. Добре. ПСЖ? България няма да казвам на кой отбор съм. България няма да казваш, добре. Аз съм само фен на един отбор, на Рома. На Рома? Да. Това е за мен отбор. Ческо Тоти. Тази вече играе полуфинал с Интер. Надявам се да продължим. Да те зарадва. Айде да дадем една прогноза за нашите, как много милиони, много трилиони, трилиони зрители, една прогноза до вечера. За кой? За Рома Интер. Рома Интер. Пристрастно малко ще бъде, но ли? Надявам се да отстраним Интер. Не знам как ще свърши точно мача, но трябва да е достатъчно Рома да продължи на финал. Това искам аз. Дали ще стане, ще видим вече. Прогноза за този мач? 2 на 1 за Рома. Добре, West Ham Manchester United. 0 на 4. 0 на 4. West Ham Manchester United. 2 на 0 за Manchester United. 2 на 0 за Manchester United. Добре. Момчета, значи преди края на нашето предаване, първо искам да ви благодаря. Предполагам, че очакахте малко. Мен беше изключително приятно, че бяхте мои гости. Имаме един обичай тук. Адет, както баба ми, не бе наказа, ще имаме адет. Нашите гости да попълнат тук едни пожелания, но преди да попълнят пожеланията, има една игра, изненада на 21. Който от вас победи на 21, има подарък и този подарък ще бъде чаша, защото вие сте нафалисти, чаша на Българска асоциация по мини футбол. Тази чаша, аз лично ще изпия водата и ще ви подаря на който от вас победи. Това ще напърим със съдски, да. Заповядай. Нека бъдете опърли. Защото аз съм ръцете му. Ти ръцете му. Добре, айде. Ферплей. За първи път, уважаеми дами и господа, на ферплей. Да се обърнем към камерата, към нашата уважаема репортерка. Ето тук съм малко по-назам, за да ще обувки съм. Нищо няма, че не се представи. Това къде му преча. Не трябва да му преча във петък. Айде сега да видим. За да не досъщам. Сега с край другото предаде ще го направим с ръце, веднага почвам без загравка, както се казва. Аз днеска съм една помпа, специално на гумажа на топката. Как? Да. Успех. Успех си може, да. Колко ти искаш на 25? 25. Колко ти искаш на 25? Добре, нищо фантет, поздравете се. Ето, както имаш така, уважаеми дами и господа, на здраве.
Е, защо аз? Загубиле пие студената вода. Айде, загубиле пие студената вода. Много правилно. Какво направя, който загуби една студена вода. Тази чаша... А сега ще пия. И ще пиеш. Тази чаша е специален подарък на теб, като седнеш, като си направиш кафе. Тя моя кафе, се сочи. Да, талисман на отбора. Чета ще помогна тук, в вашата книга, да направите, напишете нещо, каквото вие желаете, за което желаете и после ще го прочетем. А сега трябва да кажа някой вид. Нали? Сега да видим дали съм запомнил. Гордо съм уверен. Ето я, Емилия, нашата уникална фенка, която тук ни ръкомаха. Ние също ръкомахаме, нашата най-голяма фенка, която седи отпред и наблюдава на живо предаването футбол Fairplay Водиш. Богомил Маринов, мечката. Един съдя си легнал с жената и още в 10-та минута и дал жълт картон за симулация. Жената почнала да симулира. Какво симулира, не знам, тия работи не ги разбирам. Станал 15-та минута и той дал жълт картон втори за разговор отново с съдята. Не знам тия съди какво правят, но почваме веднага, минаваме към другия вид. Един самоубиец е сел над река Марица, на моста, мина някакъв човек и реши да го стоя. Защо се скачаш, бе? Спокойно, живота, виж колко е хубав, добър. Помисли си за жената. Жената не ме обича, не държи на мен, не ходи по чужди мъже. Добре, де, помисли си за децата. Е, какво да помисля за децата? Те не са от мене. Казахте, че ходи по чужди мъже. Добре, де, помисли за нещо хубаво. Ето предстои матч на ЦСКА в събота. И той казал, ема, аз съм Одески. Той казал, е, скачи тогава да ти такова, такова, такова на практика се скача. И така. Какво да правим? Това е малко, не е ферплей, но ние ще се учим да има ферплей и преди дербито Левски и ЦСКА ще караме тук цял предаване, ще направим съпредаването на Левски и ЦСКА с феновете на отборите. Да, много ми беше приятно. Да кажем тогава още един вид. Седял... Кой футболист вратиш ти? Забравиш ли си футболист? Кой футболист? В кой врата? Няма такъв играч. Добре. Аз тогава няма да кажа добре. Седял тогава Богомил Маринов, мечката, седял пред в Лувъра, отишил, седял пред една картина и гледал и казал, добре де, питал го той къде там се разхожда, каква е тая картина, селени на чопли сенки? И той е нали, човека там, който е студил и казал, ами тази картина не я познавам, обаче това е огледало на Луи IV от 14 век. Какво направим? Значи аз си чопли сенки, селена, какво беше? Селена с колелото. И това беше третия лист, колкото така ни даде бързо в главата. Да ви помогна да си прочетете това, което сте го написали. Пожелавам на водещия на предаването и целия екип много здраве и професионални успехи. Благодаря ти. Пожелавам на предаването и на целия екип много здраве и професионални успехи за водещия. Благодаря ти. Много да направим една снимка за финала на нашето предаване. Уважаеми зрители, останете след малко за жребия. За Лига България, която с господин Плоян Бождаров ще изтеглиме. А вие не забравяйте, всяка сряда от 18.30 часа започва футболните деца на България, след което футбол ферплей за водещ Богомил Маринов мечката. Довиждане и до нови срещи. Не забравяйте, ферплея в петък от 20 часа трябва да възтържествува и да победи по-добре. Довиждане, до нови срещи. Добре. Добре.